пичове, аз съм Дани и днеска играем Lucky Instant или нещо подобно беше, не помня името. Тук просто чупим... Вау! Блоковете, които са, нали, Lucky блоковете, като при мода, само че тук ти се падат различни неща. О, опи златни ябълки. На някой ми се падна голямо зомби. Моите е това. И въдици риба. Ей, много тъпо, човек. На мен ми се паднаха... What? Ай, до мене има някакъв, който му се паднаха. О, паднах. Опа, добре. О, много яки работи просто ми се паднаха. На мен ми се падат супер етапи, ама няма нищо. О, имаме 8 ендър перли. Искаш ли да не събием, да сме тим? Да, той аз имам 8 да, съгласен. Чакай, си взема айрана. Да си го направя на О, имам някакви полшинки. Окей. Еми, и... от със зомби не ще да мре. Даймонд лопата! Да беше нещо друго, ама не и лопата. Много искаш. Даймонд меч с острота 3, поразяване 2, проклятието на черестоногите 2, нечупливост 1, огнен аспект 1 и какво беше другото и плеч косване. Както е, аз ще продължа към... Не знам това какво се води изобщо като мит. Чакай, ти си с един даймонд шлем, нали? Да. Добре, стой, аз ще дойда на твоя остров. И аз имам енде перли. Добре. Штроп. Аз съм тука. Ти имаш ли някаква излишна броня, която вече, нали, не ти трябва? Само това имам. Чакай, дадох ти го, оставих ти ги. Какво си мисля? Обувчица. Тънъка. Да. Така, няма да съм бос и няма да ми се чупат краката, човек. Ми да. Охо, тия с даймонд мечове, не. И аз имам даймонд меч за защита. Ама ти нямаш такова, нямаш... Броня. Ами, аз мисля да... Аз ще се хвърля на ония остров и там да чупа леки блокчето. Ой, шит, добре. Ай, ти си тук. Остави ми нещо тук. Ако е... така. Точно това ми трябваше. Оставих ги, нали? Да, всичко е в мен. Аз съм с най-яката броня, човек. Чакай, имаш ли златни ябълки? Имам опи златни ябълки. Добре, вземи ги и тия. Добре. Той аз ги имам. Ще чакаш ли, имаш ли нещо, някакво дърво, нещо? Нямам никакви блокове. Искаш ли да ти направя златни? Не, те се правиха с... О, имам дърво, добре, сега ще си взема дърво. Крафтинг тейбъл, да си направя айрон меч. Аз ще щупя тези блокове, където са тука. Окей. Трябва ли да използваме една ендър перл за нищо, т.е. няма как да... Не, няма смисъл. Аз тук ще си щупа 2-3 блока и ще мога да... Опа, пуснах вода. Айде, айрон меч имам вече. Окей. Аз май ще мога да отида да чупа единия блок и сега представи си... Виж ко? Аз съм ей тука, виж. Къде? Ти нататък ли отиваш? Не, ще дойде тука. Тука май да падна. Аз не дей, аз си взех няколко блока и затова... О, кученце! О, даде ми даймонд каска. О, аз имам кученце. О, яко. И някакъв ма стреля. О, шит. Такива... TNT... Бягай, ще оцелей. Ония там цели, той е много гаден тос. Кой е това, бе? Те цели. О, шит. А това са, има някакви долу. Те ще отрепат. Те са акери. Аз ги бутнах. Чакай. Те спокойно. Оле, бутнах го с въдичката. Браво. Гати, не останахме 4 човека. Беше някаква супер яко, той е някакъв супер опнати и аз го бутам с някаква супер тъпата въдичка. Да бе, той и аз го бутнах някакво много странно. О, ти дрехи, ела. Стой.
О, тънъка, Поне са тънъка, тънъка. Чакай, ще дойда малко тук да видя тук някой има ли. Оле, аз съм шарен. Аз съм напълно шарен човек. Еми, Ти на къде тръгна, бе? да сам. Ето. Тук има ли някой? Чакай, ще... Не знам. 3 човека сме вече. Значи ние двамата и още един. После ще се бием до смърти или? Не знам. Мой се остава. Аре, да бъде по-интересен клипа, ще се бием до смърт. Окей. Или, не знам. Чакай, какво ми е дало това? Аз ще лова риба тука. И сега да ми се падне някакъв супер якия лък. Не ме плащи рибата, бе! Да знам. Не, защо при мен? Айде, рибки. Дайте. Не, сега ще ме открадне рибата, гледайте го кафе. Мат, сериозно ли направих тази глупост? Да. Карай, няма нищо. Елате, пиленца при батко. Точно. Елате. Ти... О, аз взех 3 риби. Аз взех една. Значи? Ама ти си ги имал и преди това, бе. Не, други са. Риба клон, тая имах. Еми, аз... Окей, то с къде се е скрил? Чакай, покажи ми рибата ти. Изготвена ли е? Ей, тази не е. Която я взех. Да, и аз имам 15 риба клона, ма... То накачи ми я подари. То няма как. Иначе... Аз ще използвам ендер перлите на там да отивам. На къде там? О, там. Остави другото на мен. Какво стана? Какво взех? Ами взех лава слайм. Какво? Ама, не знам. 5. Стига, ти имаш втори 5. Имаш един път кученце. Аз имам такова. Защо ме бутна таковата, бе? Съжалявам. Сега, пусни си лава слайм, аз да ти го бутна. Не знам как... Между другото това не се пуска. Не знам какво се прави. Това нищо не ти прави, нали? Не. Ами малко си предсакан. Аз поне имах як 5. О, шит. Ами, защото не ти се падне нищо. Моля, щях да падна. Ой, там има някакво нещо. Идвай. Има такова... Аз паднах. Ари, бе. О, шит. Намери ли го? Poison on hell. Охо, браво. What the fuck? Това ти ли го пусна? Не, някакво друго е аз. What, аз също даже не го виждам това къде е. What the fuck? Какво? Имам 30 000 сърца, човек. Кво? Как? Не, те се махнаха като дядо. Опи, ябълт. Не знам, ама ми пише, че имах 30 000 сърца. Ти ще го видиш на клипа. Ти къде си? Аз умрях. Сега си ти срещу тоя. Той не знам къде е отишъл. Ето го, видя ли го? Къде? Ето го, този път. Този път, не знам точно къде е, до този остров дете ти. Ето, чакай. От другата страна. От другата страна. Ето, преди нищо не ти правя. Атакинг мейт! Не падна! Не съм паднал! Жив си. Имам един блок, не 2. И сега не знам какво да правя. Какво? Между другото, това ще направи много гадно. Просто ще те... Какво ще ма? Просто може да слезе додолу и да... Не знам. Баш го скъсно, ако да слезе долу. То си изяда нещо? Не, спи. What? Аз помислях, че бъгна във въздуха.
Уби го! О, Давай! честита победа! Нега. Благодаря. За кое? Чакай сега. Че ми честити Пак? победата. Нищо. Чакай, няма да... Ако искаш може да паднем, ама изчакай, дей. Добре, аре да свършим клипа тук, още ще играем, само че тък му стана 10 минути клип и да, идеално ще бъде. Тоест... Не ми ходи, спирай. Айде, ела тук да свършим клипа заедно. Къде си? Ето. И да, хора, двамата Стив, ви казваме чао!